Здравейте, приятели! Днес сме тук отново в студиото Hit Vision. Аз съм Наско Янев от iMedia 7 и днес ще се занимаваме с един много интересен въпрос от нас относно вашия сайт. А именно, как да го оптимизирате, как вашия сайт да бъде в челни класации при търсене от Google. В съвременния свят всички хора използват Google. Всеки сайт бива добре класиран, ако неговия ранг е висок. Както всяко едно дете, така и вашия сайт се развива и расте. Много важно е за вашия сайт да бъде индексиран в Google. Как става това индексиране? Просто трябва да го абонирате в google.bg/add URL, затваряме / и по този начин Google ще разбере за неговото съществуване. Колкото повече страници имате и колкото повече уникална информация имате, толкова е по-добре за вашия сайт. По този начин неговия ранг ще бъде по-висок и при търсене от Google той ще се класира по-нависоко, т.е. в челни позиции. С една дума ще бъде по-конкурентно способен. Много важно за вашето дете е в каква компания се намира то. Ако дружи с добри деца, той ще бъде естествено добро. Това се отнася и за вашия сайт. Ако вашия сайт се намира между сайтове, които се занимават с порно, пропаганда и някаква спам дейност, той няма да е добре класиран от Google. Даже е възможно да бъде вкаран в неговия черен лист. По този начин ще бъде изваден от индекса и няма да бъде намиран при търсене от Google. А новата, които правим между вашето дете и сайта, продължава нататък. Независимо каква е интересна информация поднасяте, ако той не е добре оптимизиран, той няма да бъде и добре класиран. Затова е хубаво, ако имате възможност да се срещнете с специалист по SEO оптимизация. Чували сте за Trusted Sites, така наречените доверени сайтове. Google вярва на тези сайтове и това е много важно за вас. Ако имате възможност да се свържете вашия сайт с тези сайтове чрез някакъв линк, вашия ранг ще се дигне, защото Google ще вярва и на вашия сайт. Много важно е да следите за трафика на вашия сайт. Как става това нещо? Имате две възможности. Единият начин е да абонирате вашия сайт за сайтове, които следят трафика и ще ви дава статистика за това нещо. А вторият начин е да сложите Logfile анализатор. Logfile анализатор ще ви бъде даден от вашата хостинг компания. По този начин ще следите ежедневното влизане във вашия сайт и ще знаете за трафика. Трафика показва дали вашия сайт е често посещаван. Вторият начин, който е много интересен, е когато се абонирате за сайт, който следи за вашия трафик. Единственото нещо, което трябва да направите е да сложите JavaScript във вашия сайт и по този начин сайта ще изпраща информация към тези сайтове, които следят за трафика. Такива известни сайтове са WhenTrapsLive и Hitbox.